Нека идем в Божий храм и да сме в молитва заедно. Нека идем в Божий храм и да сме в молитва заедно. Нека идем в Божий храм и да сме в молитва заедно в духа. Към Христа, Него е помощта. Издигни святи ръце, Исуса прослави и се моли. Издигни святи ръце, Исуса прослави и се моли. Издигни святи ръце, Исуса прослави и се моли в духа. Към Христа, Него е помощта. Остави се друг